И здравейте хора, аз съм Зак579 и добро дошли. Днес ще ви покажа нещо необичайно, което не ми се е случило в Майнкрафт от доста време. И да, ние продължаваме нашето оцеляване, нали? Да. Дани, покажи на зрителите какво имаш. Първо, да, той има каретени обувки и диаманти от този спаунер. Намерихме спаунер с двоен чест. Просто супер як спаунер. Може ли клюка за малко? Какво? Може ли клюка за малко? Супер як спаунер е. Нали има такъв бък, че спаунва. Понякога е така, нали, редичко. Имаме просто много яко. И преди да кажете, нали, че това е нормален спаунер и е хубав, ще ви покажа втория спаунер, който обезопасихме. Хелп! Два зомбита, аз съм дърво на брадва. Идвам. Шубани на помощ. Чакай да осветиме малко. Да, спаунът е нещо такъв. Спаунът е на четвърти левел, което значи, че ще спаунва и като е с факли, което най-много ме дразни. Нали? Mm-hmm. Ей ти кирк, ако щеш. Чакай, да. Аз нямам други. Ти имаш ли кирк? Не, трябва ми за малко. Дай ми за малко. Ще направя мост. Чакай. Губи, дай ми килка. Или камък. Блокче. Направи стълба. Аз ще освета тук. Как да направя? Стълба е така като стъпала. Просто на мен ми трябва камък да си направя в каменни предмети. Добре, поле ще ти дам. Браво. Браво на момчето. Сега. Спаунът е на четвърти левел. Това е левел на спаунарите. Къде тръгна? И двата ли са на четвърти левел, бе, човек? Да. На колко си? На колко си? На малко. На колко? Четири. Яш малко гнило плът, няма значение. Хора, ще ни прибият. Чакай да си извада меча. Трябва, тук ще ни прибият, човек, защото тези спаунери и двата, както ги гледам, са на, не знам, на четвърти левел, което значи, че ще се спаунват, когато спаунера си поиска, което въобще не е добре. Аз се качвам да ги взема дърво. Добре, качвай се. Нали можеш на минимален паркур? Спауна нещо. Аз ще го убия с пъпо. Не ме би, моля те, на три кръв. Махаме се, хора, че дали на един удар ще ме смачка. Да, ще ям каквото мога. Ще ям гнила плът, ако трябва на хил на малко. Много близо е до нашето село. О, не. Да, има ли изненада? Забави да така, че става нощ. Ау. Да изненадай малко. Браво бе, как го удари и то не ти обърна внимание. Всичко е. И имам само... Чубам. Аре. Спринтвай колко сможеш. Разбрали? Дори да ти свържи тича и към къщата ни. Идваш ли? Не стичам. Аре, че аз съм гладен. Нинджа? Се приби. Аре, аз хилнах малко, идвай. Аз толкова съм да бъде, че не бъде. Добре, топсето това беше за спаунера, който искахме да ви покажем. Виждате, и двата са на четвърти левел, което е въртително. Правиш ли? Не. Ти оставяш предметите ли? Да. И виж, искам да ти оставя един подарък, стали? Да. Имаш едно слайм блокче тук, взел ли си го? За това ли, това ли е подарък? Защото ми не е много събира. Okay. Чакай, отивам да прибия слайм. Защото имам 8 топчета и понеже много искаш трамплин. Пиям от... О, гадос! Кова е тази нож? Човек, той какъв е? Не мога да го убия, човек! Човек, не мога да го убия! Един, ще ме уби! Ето те. Help me! Къде е? На едва три кръв съм, човек. Чакай да се напълвам един меч. Лата! Хора, видяхте ли го този скелет? Ето го! Help me! Аде! Ух! Видя ли, човек,
удари го 70 пъти с железен меч. Аз го бих на един глас каменен. Да, защото съм го оставил на малко, чакай да хилна, имам глад, скрих се в духовницата. Окей. Ох, леле. Ох, това беше отвратително. Тук имам яки неща, които трябва да покажа. Имаше много яки неща в честовете, в спаунерите. Имаше и двойен чест, което беше доста странно и доста рядко. Аре, лягай, че съм гладен. Що служи втори чест, човек? Това са мои, не ми го пип. Не ми ги пипай, бе. Какво има в него? Нищо. Не, бе, за какво го постави тук, бе? Постави го, няма къде. Добре. Това са на моите чест. Не, човек, тесно е, няма да стане тук. Бе, аз ще ги събера, моля. Тя спива. Не бе да ти помогна. Нека, пока си. Лягай. Ле, ти къде е лягам? Няма значение, лягай. То става сутрин, ден, но лягай. Не, то става сутрин. Лягай. Става сутрин просто. Добре, хора, и без ти става сутрин. Нека в зомби вириджър. Тъжното е, че не намерих златни ябълки. Да, как не намерихме златни ябълки? При положение, че намерих два спаунера. И много беше странно как два спаунера един до друг. И аз това се чудя. Да, как? Това, аз си мислях, че не е възможно. До преди няколко дни, защото преди няколко дни бях намерил два спаунера един върху друг. Не, спаун. Не преди няколко. Не една година някъде. Да. Не една година, не игра толкова време. Майнкрафт, не съм толкова стар. Но преди на миналия ти телефон игра. Да, на този. Уу, бих малко, аз си мислех, че е голям. Съжалявам. Сега трябва да събера. Съжалявай. Те са. Малките. Овце. Добре. Там има прасета, помня, че имаше много на събрани. И в следващия епизод вече трябва да имаме къща, така че следващия епизод къщичка. Ама аз ще я строя. Е, аз ще помогна. Ти си направи своя, ако искаш да помагаш. Искам да помогна, като направя. Сега, всичко това дърво искам да го отцепа. Е така, просто взимаме някакво дърво. И благодаря, че подкрепяте Мартин 900. Вече на 10 абоната, хора. Благодаря абсолютно много, защото го подкрепяте. Подкрепяте и мен, подкрепяте и него. Но подкрепяте и мен. Да. И мисля, че в следващия епизод на Недъра ще търся крепост. Тук е гърмял крипър. Хора, не мога да вярвам, че ударих поне 5 или 6 пъти скелет. И не можах да го убия. Аз така бях, когато бях снъпче. Сега, аз се разсейвам и не знам от колко време снимам, така че трябва да се концентрирам. Отивам да изпека храната, каквото мога. Та ми толичка! Какво? Нещо. Добре. Сега, не е толкова лош спауна ни, честно да призная. Първо искам да оставя всичко. Компасът е много важен. Оставям ти слайм топчетата, да си знаеш, че имаме. Тук за коне, бе, това си е направено от мене. Стрелите, лъка, не, стрелите ще ги запазя, че за всеки случай да имаме. Тук съм си взел малко гъбки, ефта наручно да имаме нещо и кола, къде беше печката, не, това е тук. Нали малко така, нали посмених местата. Минах от гора. Откъде? Отгоре. Добре. Аз сега, знаеш какво искам да те питам? Да. Имаш ли, ако каквото не си дал, по-добре и тук го служи. Каквото не си дал. Що съм дал? Чакай, нещо не съм дал. Нещо ценно, което ти... О! Нещо ценно, което си забравил да дадеш. Какво слагам? Чакай, не мога да слагаш. Не мога да слагаш. О, това е каретената броня ли е? Да. Найс. То големи е. Остави го, намираш шлема. Не, бе, не е шлема.
сложил го. Мога да сложа 12-те. Остави нещо ти глично. Отивам само да взема за малко кактус. Вижте сега как се бие кокошка с кирка. Както се бие зомби с лопата и както се правят патечки с меч. И както се цепи дърво с мотика. Не, както се цепи... Това е зина с меч. Как да се чуя това? Не, как съм се чупил обсидиан с меч. И как... Остава фада. Браво на овчицата. Намерила е топлата вода. Браво с фада. Хора, ето ви. Това е феномен. Овца. Навряла си мръсния. И що си не го пипал? Какво съм пипал, бе? Бях сложил една пръстите, ми имаше едно сино цвете. Не съм. А не, синото цвете го взех, защото грузи просто недъра. Не съм видял, че имаме такия. Съм видял, че имаме... Овцата започне да се разходи, да. Аре, сега да падне в лавата, ще я признаем. Ми тяхна там тръгва. Аре, можеш да бутнеш в гола ръка. Бе, да, пръстам. Идвам в недъра, само да гледате как пада овцата. Добре, нищо не прави, аз само ще пи. Добре, идвам. И за по-бол, че и вече си настъчила. Еми, колкото повече мога, аз не съм някакъв ендермен. Май, върши. Влизам, влизам. Хора, сега ще видите... чакай, че тук ми е запушен. Аре, глей. Искам да гледам. С ръка. Без да... С ръка. Не с ръка. Я удари. Казах с ръка, бе, човек, сега остана на малко. Човек ще те удари, ще те бутна в лавата. Хора, съжалявам, че не видяхте шоуто, но това тапанар удра. Не... Ти си тапанар. Казах ти да не буташ овцата с меч. Ти какво направи? С ръка беше, ма. Не видях, че беше с меч. С ръка беше! Не сте го чули. Той много обича да крещи като Озара. От канала на Мартин Дерески. Ау! И ти така ме фраза. Да, ама аз тодари с железен пукни се. Мама, аз не съм спукнен. Ми ще се пукне скоро като за хокън с меч. Са, ще засадиме реколтата, че все пак вече селяни има само два селянина. И гледам да си стоят в къщата. Така че просто... Да. Еми, от ето, исках да ви покажа спаунера, как се развиваме. Следващия епизод очаквайте новата ни къща, която аз ще стои извън кадър. Може ли я да помогам? Не. Не можеш да помагаш, аз ще си изключа Wi-Fi нарочно. Главно това е всичко, което имаме в Майнкрафта напреднало. Не напреднало, това е. Всичко ни е окей за сега и мисля просто да направя къща в следващия епизод, да видите и да, аз бях Зак 579, за още такива може да се сабскрайбнете за канала ми и да се и да оставите пано лайкче и да ме последвате в Инстаграма. И също така може да последвате Мартин Делевски в неговия канал, който неразумно подкрепя всяка моя поредица. TX37 върху АК2 482. Кажи ми, Тирекс, дали съм го написал правилно. Дали го казах правилно. Емо Бадемо. Пробега съм се СРМ и кой ли още не. Да. Така че благодаря, че гледахте и бай-бай.